И здравейте хора, аз съм Виктор. Това е Марио. Марио, кажи здрасти. И хора, както знаете от нашето минало видео с Виктор и неговия интернет да свърли, както може да си спомните от нашето видео, аз казах, но вие не сте ли били до Subplot 2? Еми не. Ама сега, ако видите от моята глава, виждате, че аз имам различен бач и се казва Сиюсун. Значи там, че аз съм бил до Subplot 2. Да, като биете 200 врата, ще получите този бач, ще получите ето този бач. И ето този. Това е, ако получите този бач, значи това сме чавали, че се бие вратата до Subplot 2. Няма да ви кажем ендинга, вие просто ще се го намерите ендинга. Малко да я предупреда, там, когато стигнете на десната врата, дай, сега ще ви дам някакви типове. Така. Типове Бат, за нека да десната почваме врата нека са- почва да почваме видеото. Окей, да. И нека започваме. Хората ми се бавна и поне япне вече за една минута, не знам. Ето, май поработи, да. Ето, айде продължаваме. И ето. И че си го... То път не ме дава, че крачвам. Това добре. Какво бе? Майка ти бе. Къде се... Да, ама хора, защо се показва? Това не би трябвало ли да не се показва на... Сметли врати. Виж го колко е грозен само. Хора, ако вие смете се чувате, ама ти като си минава Ще ти е много трудно. Какво намеря, бе? сега се опреждам, защото ако Я? поне не е What играе the за една година или 2 години, то Бате, тогава... ако не знам, ще... ако котката дойде, Защо намери? ще атакува. Какво бе? Да, тая стая. Лазер. Бата, това го отворих изведнъж и се показва лазер. Не е та стая, не е та стая. Да, знаеш, това сега няма да го сложа в видеото, което в момента казвам, ама искаш ли някога да направим като е видео на тъмно, някаква друга бате, игра? като има Не на алгидо, Roblox. това не е ужасно. Намерих едно. Намерих едно. Фюзове, да. Бата, специално имам такива игри. Имаш ли? Батерии? Тан, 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 тан. Пум, пум, пум. Това може да го наричаш... Ла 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 ла. Ла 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 ла. Нямам никаква идея какво правя. Чакай, стой да те увелича по-силно да си. Ето, така май е по-добре. Изчакай ме. Да, в момента записвам, да. Записваш ли? Само да предупредя хората, хора, мен малко ми е гадно и като малко не говоря да знаете, че все малко ми е гадничко и като мълча малко повече, за това ми е гадно. В момента ми е гадно да знаеш. Нещо ядох и ми е гадно, ама ако не говоря повече горе-долу нещо ми е гадно. Не, просто не ми се говори, например, ако в някой... Ти как сте диснигер. Бац. Ай. Сега чакаме. Латко. Да те предупредя, да знаеш.
Не, Боки, виж тук, Ръж, може да те види, виж. Тук може да те види, виж, трябва си, така, виж, тук трябва така просто да биваш главата. Аз това го пробвам и тук не ме вижда. Не, виж, защото ако ти си там в ъгъла, то пак можеш да видиш, защото минава тук и те вижда, защото вратата е отворена. Ама ако си тук така, то няма те виж, защото ти си зад, защото ти си тук на вратата. О... Има един глич. Аз знам един глич, където тук си вкараш, ела, да ти покажа глича, виж. Като намериш някакви шкафове, смисъл, ако ти си туриш, да, ти знаеш, ясно. Това не е било това ще бъде вратата. проблем. Не, имаме и вратата. Банашка. В момента сме записвали за 7 минути. Отивай. Там също. Това е иската врата. Къде си бе? Това е иската врата. Това е по-яко даже. Тук бързо трябва минаваме. Надолу. Бем. Това е странно. Ръж! Ти се крий тук. Аз съм. Демет. Shit, I'm gonna die. I wanted to be the imposter. Да, трябваше да стоя. Бу. Стой. Марио. Това е лошо. Ти трябваше Тук да сме... глаш на играта. Лепенка, пропусна лепенка. Бро. Да, и това ще е хора, съжалявам, да, малко кратък клип е, ама играта просто крашва. И... Може би едни от най-тъпите моменти.